То аз много ти се кефе, защото ти имаш един пословичен инстинкт за несамосъхранение. Наистина, ти си най-травмирания ни човек, в, сигурно в публичните среди, не се отказваш и продължаваш да мачкаш, да трошиш някакви неща и да практикуваш 17 спорта наведнъж. Какво те боли в момента? В момента? Да. Оня ден в нас така ритнах един ръб, че май пак си щупих пръст. Верно ли бе? Да, да. Ти го имаш за добро утро това нещо. Ами, какво да направя? Но, много тъпо. Сам е пръст на крака. Щупен ми е той, нокът я ми се отлепи, тече кръв. Не знам какво ужас, страшна глупост. Моите приятели как я направя и как. как. Тук няма как да не вметна наистина а, моментите, в които те просто ми идват като някакви, и аз да използвам хубава българска дума, флашбеци в, uh -huh. в съзнанието. И си спомням наистина колко равнодушно ти приемаше твоите а, колабирания в, а, в формата Survivor. Наистина, ти замислил ли си се защо толкова спокойно подхождаш към реални опасности към живота си? Да не говорим, че си и парашутист вече. А, сега ще ти отговоря конкретно, обаче ще се върна в философията. Ницше а. е казал, че отвъд ръба може да види само този, който е на ръба. И на мен това много ми харесва. Това съм го приял като някакво кредо в живота си. Единствено преценявам рисковете, така че до да не ме извади за много дълго време извън строя. За да си чупя крака, си чупя ръката, той не боли много, ще ми мине за 2-3 седмици. Ама нали, ако се потрошиш лошо и трябва да си налегло 2 месеца, тогава е проблем. Другото, което е все още нямам семейство, не разчита никой на мен, нали, как да кажа, малко и сам война е война, ще ближа рани. Така, връщам се на Survivor. Ами, хората, когато някакси станат, особено хипохондриците, почнат да преувеличават, според мен те се стресират и се получават ни като психосоматични такива въздействия върху организма. Много добре го каза. Пък аз си каме. Аре, голяма работа. Плюс това, сега аз знам, че ние сме в една екстремна среда. И такива неща, те са очаквани. Аз съм знаел, че нещо подобно може да се случи като на ям, като ни пече, като и водата, нали, беше, нали, имахме вода, ама, знаеш, тя свършваше, докато докара другата, два-три часа мога да останем дори без вода, нали, ама ние знаем къде сме отивали. И да не говорим, че ще да създам така едно усещане на паника в цялото племе и на всички други участници, то не е полезно за нас. И аз викаме, голяма работа, голяма работа, живи здрави, живи здрави. и. И това път ще оцелее. Аз винаги така мисля. Викам и това път ще мина. Да. И да. затова. Но пък беше много хубав сигнал това, което се случи там. Даде ли ти някаква възможност за равносметка? А, ядосах се. Викам, ей, мама му стара, исках да остана по-дълго. Това го помня. Нови игри, нали, да. пък после играта се промени такъв, нали, там мешаха се племената, после се обединиха и така нататък. Аз приемах като едни малки олимпийски игри, а не така да го нарека, всяка една мисия, на която отивахме. И плюс а ние доста се изплотихме, сме от сутрин до вечер заедно, ние наистина ставаме семейство. Така че мен беше много, много яд и определено съм си взел някакви уроци и полки за, на бъдеще, ако, за в бъдеще, ако се съгласи отново да участвам в нещо подобно, ще обърна внимание не толкова на здравето си, Колкото нали, всички бяхте качили килограми преди да ходите до част. Еми, ние си говорихме с повечето, самият ти каза, че си увеличил да, въглехидрати да. и а така ти какво? нататък. Ти беше на фаст ли? Не, ме аз и. Аз ти не промених нищо в ежедневието Аз продължавах да тренирам така интензивно, храних се както се храня и ето, че горивото ми свърши. Да допълним това, че и ти самия като организъм имаш нужда от много повече въглехидрати от другите мъже. Uh, Според мен. Е, ние в нашото племе всичките бяхме атлети. Така mm. да се каже. Де аз не мога да се определя чак за атлет. Факт е, че и аз доста ям, но при теб нещата бяха двойни, защото ти най-бързо свали. Е, да, да, да. И, има нещо такова. Плюс това, моя метаболизъм е бърз. Генът ми е такъв. Майка ми е слаба, баща ми е слаб. Баби, дялци, всички са слаби. И просто явно, че машината там в онези условия не сработи. Би ли отишъл в още един такъв сезон? Mm, бих, да. Бих. Това е. С малко повече храна. Да а не се да. стига до радикални. А вижте, аз много обичам социални игри. Дето някой ме беше питал преди време за. Примерно, ако те викнат да във ви брадър, ще участваш ли? Или беше... Май те бяха викали или бъркам? Не, аз а, не са правили ви брадър, когато съм бил известен. За друго реалити май си ми споделял и ви... Сега Ма, бяха, да. бяха, бяха се може да кажеш, до мен. Кажи... Не, не, бяха се допитвали до мен, ама аз тогава още имах в открадна живот към нова телевизия. Да. И сега някои от редакторите на предаванията там, като съм гостувал, ама и това е било отдавна, Сега не мога да ти кажа с точност, не че имам някакви забрани. Не, и ме беше питал имаш ли интерес да участваш в Вибра, защото се обсъжда евентуално а, нов сезон? И аз казах ми, да, защо не? Ама толкова ми е бил разговорът. И, та, идеята ми е, аз обичам да общувам с нови хора, обичам да попадам в а, нова социална среда, а когато има и спорт, това още повече ме зарежда, защото аз чисто физически обичам да се надпреварвам с а, други хора. Едно, защото проверявам своите възможности, второ, научавам през онези хора а, нови неща, развивам нови качества, мотивирам се и така нататък. Ако не ме лъжа паметта, всяка сутрин ти правиш някакъв вид кардио. Най-малкото почти винаги качваш истории. Да, Вярно да, ли е тия гнусни потни сторите. Човек винаги тече една. <съква> <съква> да, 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 да. <съква> да не го определя какво е от теб. Да. Е, почти всяка сутрин. А... Как не те домързява? А, аз това се замислям. И аз правя кардио, и аз тренирам, ама някой път пък си казвам не искам. А имам чувството, че ти живееш по този начин, че при теб няма не искам и всяка божа сутрин се потиш като вол. Не е всяка сутрин, да кажем. Нали, не е седем дена в седмица. Шест. Ама, айде, нека да са пет. Говорим за сутрин. Аз след обед пак си на тренировка. Сега, <laughs> ако ме питаш... воли бе, брат? Аз. Ето, сутринта съм карал колело, сега там ми е сакчето за кросфит до вечера, като приключим с теб, отивам на кросфит. Гениален, гениален. Ама, защо се получава така? Обяснявам веднага. Моята среда, Някак си така остана през годините, че най-близките ми приятели, именно спортът ме свързва с тях. И аз в случая, дето ти ме питаш сутрин с колелото или с бягането, ами аз се абонирам към някаква платформа, която ми прави тренировачен план. Сега съм пуснал един 6-седмичен тренировачен план, и крайната цел е да увелича там едни стоености. Нали, да не изпадаме в детайли. Не, не, кажи какви стоености. А, аз съм си задал, че искам качеството, което да развия е силова издръжливост. Да. Силова издръжливост е, се измерва последния начин, т.е. това е максималното натоварване, което мога да понесеш за 40 или за 60 минути. По принцип стандарта е 60 минути, ама го има и в редуциран вариант 40 минути. Най-добре се прави това с кросфит, ако не ме бърка Не, това най-добре се прави, тое то е равномерно натоварване и усилие, Примерно да бягаш, как е така, най-бързо ти бягане за 40-60 минути. Mm -hmm. Тоест, фаштам mm -hmm. се, бягам 60 минути, колко ще избягам за 60 минути. Или фаштам се, бягам за 40 минути, колко най-много ще избягам. В случая аз карам колело. Идеята е, че аз 60 минути държа 160, среден пулс и ще достигна някакъв резултат. И след 6 седмици, то резултат трябва да е по-добър, отколкото да съм сега. Вскочиш. Така, и примерно, са, мой колега от Натвис ти не го познаваш, защото нали, ние не се засякохме, той не е и популярен, Йордан се казва, го зарибих да караме колела. И лятото почнахме да караме колела на Витуша. И ето да кажем, имам един от надвис. А, две имам, имам един друг колега, един Марин Рангиов, не знам дали е, го знаеш. Е, е маринката, sì, той бяга. При нас Маринката си имаме закачка с бягането. Каква вие е закачката? Е, не, не, излизаме да бягаме. Заедно и се надпреварваме. Това ми е идеята. Окей, супер. И аз, понеже Приемам всяко едно не нещо в живота си като състезание. Аз нямам такова. И не мога да загубиш. А? Не мога. Не, не мога да избягаш. Аз съм -малко. от хората, които могат да губят. Мога да призная, той е по-добър от мен. А не, той направиш мекерия, той ме прецака. Не, Но вътрешно... просто. Да, това мен постоянно ме мотивира да се движа. Аз винаги се целя 10 от 10. Не се целя. Ми сега. Нали, вчера моята приятелка вика, аз се със себе си. Викам, какво се знам със себе си? Аз да се знам със себе ще си, ще лежа на дивана. Ти викам да не мислиш, че ме ми е приятно на колелото да се напъвам. Но викам, ето, утре като изляза, примерно с Николай, това е един мой приятел, който да караме колела. Ще го надбягаш. Той е бил, той е бил на Олимпиада 2004 година, Фатина, по колезане. Да той е, е спринтьор. Браво. За мен, ако утре излезем да караме, аз стигна по-бързо хижата от него, и го убива примерно с 2 секунди. За мен е това... Ти, Ти си чуеш... Край седмицата, разбираш ли?